Здравей, Живко! Как се чувстваш? Сподели с нас някакви първи впечатления от участие в Инклузивко. Здравей, Ангел! Цялостното събитие много ми хареса и както ти знаеш, имам опит с мрежови структури в България. Изобщо интересувам се от много информация в цял свят и всичко това, което тук беше представено, е много истинско и сърцато. Супер! Кое е нещо, което най-те докосна? Това, че има цялостна подреденост и има яснота какво се случва, прозрачност и структурата е много добре подредена. Каза, че имаш доста опит, чел си, наистина е така, аз те познавам. Би ли такъв модел имал място на пазара в България? Мисля, че не само на България има място, но специално за България е приложим и, както винаги, касае се до това хората да го приемат качествено и да го приложат без да правят нещата, които са излишни. Това, което е представено, е напълно достатъчно. Да. Супер, добре. За финал, какво би казал хора, които ни гледат като обращение към тях, като послание, ако се интересуват и биха искали да станат част от Инклузивко? Че това е едно от най-качествените неща, които са ми попадали близките години. Благодаря много за това. Аз ти благодаря.